Здравейте! Днес имаме шанс да Да. Сияна Ивайлова Димитрова. Така, ще се запознаем с нея. Здравей, Сияна, как си? Добре ли си? Да, много съм добре, благодаря. Благодаря, и ние сме добре. На колко си години ти всъщност? 12. Само на толкова? Да. Ама ти си много малка. Не знам. Боже. Кой ти е бил първия Кой ти е бил последния сега конкурс? В Истанбул. Много е далеко. Да. Хубаво ли е? Да. Много. А ще ни попееш ли малко от клипа, Да. който си направила? Ами да, той е надивна. Добре, може и да започваш. Давай. Ако ти си този, който иска да остане с мен, сигурен ли си защо? Well, to make it, when wake it, every no whoa, just in way here, no creation. Благодаря ти, че ни попя. Беше ми приятно. Чао. Чао.